Hi guys! Здравейте, приятели! Правих един клип, но сега ще правя още един, тъй като ви обещах, че ще заснема два клипа. И сега заснемам вторият, мисля. Да. Така. В предишния клип ви показах как да се опаковате. Ето това сладко растение, но на мен ми се получи доста грозничко и затова се го разпаковах пак. Мисля, че това е зюмбил. Да, това е зюмбил май. Доста е красиво и ми е подарък от една приятелка за 8 мартец. Така, да продължаваме с новите придобивки. Първото, което ще ви покажа, са два чифта обувки. Така, ето единият чифт. Те са ми подарък, но са доста красиви и нежни и много ми харесват. Те са ми от март месец. Нови придобивки от март месец! В миналото видео, когато бяхме болнички, ви обясних защо не съм на училище и какво, и бележка даже ви показах, така че... Да, следващо. Лапа, хопис. Така, тези обувки са ми от... Днеска сме 12, което ще рече, че са ми от 10. Да, в четвъртък са ми купени тези обувки. Много ми харесват. Не от 9 са... Да, сряда, четвъртък не ходих, да. И да, много са красиви и са изключително удобни. Носила съм ги 3 пъти. И кой номер са? 37, не 36 са, да. 36. И са адски яки, много ме кефят. Между другото са от Пауло Ботичели. Струваха 76 лева, но бяха намалени на 38. И спа майка ми ги купи. Да. Тъй като майка ми се пада по намаленията. Следващото, което искам да ви покажа е ето тази мишка, която изключително много ме кефи и ми е подарък от една по-голяма приятелка, която е на 23. Да, тя ми е подарък от нея мишка. Така, следващото, което искам да ви покажа е това сладко зайче, което също ми е подарък от това момиче, което е на 22. И да, бинги. Не си играя с плюшки, просто си стои до леглото ми и си го мачкам така вечера и така си го гушкам, защото много ме кефи, много е меко, много е тъфтлисто. Следващото е ето това. Това е диадема, малко не ми харесва, но тя ми е от март месец и да. Бинги. Тези са карти окей, смисъл обикновени карти, няма какво да ви обяснявам, всеки е виждал карти. Ето, всеки е виждал карти. Нали? Така. Така, и да започваме към любимата част.